Как да опаковате ориз в консерва? Автоматичната машина за претегляне за пълнене е идеална машина за пълнене на продукта за ориз и гранули. Той приема двигател за повдигане на забавяне, хранене, претегляне, пълнене и пълен автоматизиран контрол. Автоматична машина за запечатване на консерви. Сервоуправлението на цялата машина прави оборудването да работи по-безопасно, по-стабилно и по-интелигентно. Приложимо за консервни кутии, алуминиеви кутии, пластмасови кутии и хартиени кутии. Това е идеалното оборудване за опаковане на храни.